It's Beer Club. В днешният епизод ще представя бирата Indian Pale Ale версия 3. Това е добре охмелен Indian Pale Ale с ярък, богат аромат на тропически плодове, мощен вкус, в който добре дефинирана хмелова горчивина се разкрива в широк диапазон от тропически плодове до ливадни цветя. Има интензивен и сух хмелов послевкус, създаден от Волковская пивоварния, в чието развитие активно участва известният руски пивовар Михаил Ершов. Основната дейност е създаването на рецепти за интересни сортове бира и различни експерименти в областта на пивоварството, което в крайна сметка води до появата на ярки продукти.